днеска сме с 5 и имите 4-8-8. Да знаете, че ние играхме в това. И познайте какво направи Сосопет. Той спечели! Победих! Победи! Аз съм Батман! А човека, който биеше, имаше един стак златни ябълки, омагьосани и много други неща. Не знам как го победи, но бално сото. Аз не съм хакер. Не е хакер. Аз само хамачето ползвам. Само хамачи? Да. Да влизам в някой друг сърък. Където има кола. Някъде. Сега 18. Сега 16. Чакай, там няма хора. Има един човек. Сега 18. Да не, ела при мене в сега 8. Къде е сега 8? Е, там, ела. Да, да, ето. Има там човек. Влезна се. Аз не мога да повярвам, че аз стигнах също като теб. Ти си по-добър. Не, мен се изцепим в момента бие като лудо. Така, хора, да видим докъде стигнал клипа и 15% това е доста. Оф. На мен ми се... Давай, ти го можеш. Ай, аз ти сме най-велика отбор. Видя как ги победихме всичко. И накъв станахме последни. Ей, с някакъв дук. Не, един го уби. И двата ги уби ти. Май, не знам. Ти умря много тъпо. Еми, не знам. Ти лъгна сървъра, брат. И на мен е като мъж. Да, го прато. А, почвам! Опа, аз забравих да тръгвам. То, Маско! Чест! Ето. Абе, я си гледа работа. Как? Какво взе? Ми, отвари. Нищо не съм взел по-точно. Аре, идвай! Аз за чест мога да си направим такова. Да... Аз взех чест. Да. Аз това ще говоря, ама тя аз намам... Аре, ело, отиваме горе. Към съответно? Добре, няма. Помниш ли как и в другите ги бяха най-добрият двор? Ние сме най... Аре, тука го пускам. Пускам. Пазим го ожесточено, чак слагам ти такава полушенка земя. За защита. И 4 снежни топки. Опа. Седня. Ти нагоре взе? Не, то е само на... Чакай, ти дам тогава другата плосна. Чакай, да бе. Ела е, тука може да ме чиста. Койма. Взимай ги другата работа. Давам ти и другите сега, я. Снежни топки, вземи ги и другите снежни топки. Благодаря ти много, ще търна. Ще го скоча ли? Не. Имаш ли ти? Изчакай, Митко. Не знаете, че това е за малко спояно, е сега се връща. Тука съм. Чакай, че се опитай да го скочим. О, да, про мастър по джумповете. О, да. Сигурно съм. Качи се? Да. Сигурно съм, че няма нищо. Да. О! Падна. Има ли нещо? Ти? Да. Нещо го замича е... Аз. Не можах. Аре, тръгваме. Аре. Нека да дълга да бъча. Е, това село. Този чест е на тука. В селото ще има много хора. Сигурен съм. Ти къде си? Е тука. Чакай. Къде бе? Ти си на място, къде бе. А, да, ето те. Ето. И сега на къде? Не към селото, че 100% има много хора. Е, на там хипа има друго село. О, е, там ще има... О, в тази къща ще е много хубаво. Не умирай. Така. Да. Внимателската, как вика един учител в нашата даскал. Добре, аз съм на много малко къп, да ти кажа. Не, умирам. Ако скоча, умирам. И изчакай да се регенеш. Нямам храна. Оп! О, че често. И аз бъдях, умрях. О, не.
Е, сега... Тук пе няма нищо. Я, печката има ли нещо? Не. Давай. Докато... Е, тук има един чест. Канавите, ами. Е. Още често има. А, те са били вече тук. Напомни, често са били. Мона. О, не, майки. Абе, не, това мога да са взели такива честове, които се слагат. Ето, тук има някакъв дом. Абе, да бъде. Трябва да се кача. Това с няма храна вече. Е, аз сумирам, ако не закапа нещо, скоро време от самата. О, джъмче. Аз ще го мина този джъмче. Те би имало такова, бе, скоро. Е, бият ме! Убиха ме! Има там! Ние в кое бяхме влезнали? В съга на 7. Не, не сега сега. Точно от тебе бе. Мене ме уби. Те уби ли те? О, на малко е. О, Golden Apple Kingdom. Аз да, това са моите. Аз ги взех, това са намерих неща и... Ето, ето ви двамата. И отце... Не знам кой от тях е. Уби ли го? Убиха ме мене. А. Е, той искаше ми стане тим. Това е този клип. Беше малко тъпичек. Надявам се да ви е харесало. Иначе, абонирайте се за моя канал и до скоро.